Привет, приятели на спорта! Днес, както обещах, ще ви покажа как да бягате за удоволствие и как да предотвратите мускулни трески, болки и умора. Учените го наричат адаптация, а ние може просто да го наречем вработване на организма. Вработването е изключително важно. То примахва мускулните трески, неприятната умора, болките в краката. В какво се изразява то? Вработването е постепенно дозирано натоварване на организма. Днеска ще ви го представя под формата на бягане. То е общо валидно за всяко друго упражнение. Формулата за бягането е следната. Бягате 100 метра, дишате правилно, лекичко, без да си давате зор, с удоволствие. Избягвате 100 метра, спирате, ходите, вдишате, може да правите упражнения, лицеви опори, коремни преси, каквото си пожелаете. Може да дърпате и еластици. Вие си избирате. След това пак почвате. 100 метра бягане. Спирате. 100 метра ходене. Важно е преди бягането да загреете хубаво всички стави, да разтегнете всички мускули и след това започвате това бягане. Първата седмица може да го правите така. 100 метра бягане, 100 метра ходене. Следващата седмица трябва да го правите с малко повишено натоварване. 200 метра бягане, 200 метра ходене. Който се чувства, че му е леко, може малко да увеличи натоварването. Но принципът е следния. 3 седмици правите леки натоварвания. След това 3 седмици правите по-високи натоварвания. И след като минат тези 6 седмици, може да се натоварвате колкото си поискате. Защото вашия организъм ще се е вработил, ще се е адаптирал и вие може да постигнете върхови, уникални резултати. И да искате не може да претоваряте, защото това е вече част от вашия организъм. Правете първата седмица по 10 минути бягане, 10 минути ходене да ви се събират. Това са общо 20 минути. Следващата седмица увеличете минутите, увеличете бягането и намалете малко почивките. Примера, който ще ви дам аз е първата седмица 20 минути, 100 метра бягане, 100 метра ходене, втората седмица 30 минути или 200 метра бягане, 200 метра ходене. Най-важното, което искам да ви кажа е постоянството. Постоянството е нещо, което ще ви изгради. Правете го всеки ден. Някои казват, нямам време. Аз ще ви кажа откъде да вземете време. Стойте 15 минути по-малко на Фейсбук. Говорете 5 минути по-малко по телефона. И също така, с приятели, които обсъждате някакви незначителни теми, говорете 10 минути по-малко. Ето, събраха ви са 30 минути за спорта. Другото нещо, което искам да ви кажа за спорта, днеска не показвам много, но важното е да ви дам основните принципи. И вие оттам нататък да почнете да ги прилагате. Информирайте се повече за нещо, което правите. Ако това е бягане, вземете си книги за бягането. Гледайте видеота в интернет. Информирайте се. Тази информация ще създаде във ваш ентусиазъм, мотивация и ще ви информира. Информирането означава вие да придобиете знания. А когато човек има знания, той няма страхове и притеснения. Друго важно нещо, което искам да ви споделя, е за храненето. Основното тук е, поне 2 часа преди тренировка, да не сте яли. Защото в организма се активизират други системи за храносмилане и те пречат на системите за тренировка. Така че поне 2 часа да не сте яли. А ще ме попитате какво не трябва да ям и какво трябва. Основното е, не яжте сладки неща, в които има соев лецитин. Това е нещо ужасно вредно. И в почти всички сладки неща има соев лецитин. Така че яжте мед и други алтернативни неща. Не яжте олио, маргарин, майонеза. Те също са много вредни. Няма да изпадам в детайли, но те са много вредни. Ще ме попитате какво да ям. Много е просто. Яжте натурална храна, натурално отгледана. Яжте
плодове, зеленчуци, семена и ядки. Това са сурови храни. В тях се съдържат много витамини, минерали, ензими и коензими, които са необходими за правилното функциониране на тялото. И една сентенция бих искал да споделя с вас. Ако искате нещата в живота ви да се променят, вие трябва да промените нещо. Създавайте полезни навици. Те ще ви помагат. Това от мен. Желая ви успех и до нови срещи!